Полицай пъте, жалко ще спиш, че така не можеш да ми видиш новата прическа. Дано да оздравееш побързо, че ще остана без твоето мнение за новата ми прическа. Хила. Патема, изплажи ме. Хела, как се озовах тука? Удариха те с парцал или метла беше. Знаеш ли какво май те блъсна бус? Кога ще мога да напусна? Не знам, когато оздравееш и ми видиш новата прическа. Добре, Хела, а какво стана с затворниците? Избягаха. Какво? Май те ви блъснаха с камиона, съжалявам. Трябва да ги хванем, Хела? Знам, Но... ти какво мислиш за новата ми прическа, я кажи си? Хила... Да, Това не е шега работа. знам, прическата ми е хубава. Доктора идва. Носят и хапчета, не правят газове, не са както тези от рекламите, безопасни са. Благодаря. Чао, бе! Забравих нещо. Ти си полицай, нали? Да... Аз си загубих невидимата котка. Марта, когато оздравееш, ще може ли да я бамериш? Ама тя да не е въображаема. Не напълно истинска е, просто е невидима. Аха. Ще я намериш ли? Да. Добре, Добре. добре, Добре. добре, Добре. добре, Добре. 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 Еми, добре. Да, добре. Чао, Бена ти.